малко, малко така. Какво правите? Е, какво сте инсталирали тук с дивани? Куче, кажи бау! Това да бъде навече, ще бе реклама на Кока-Кола. Кока-Кола в пустинята. Прави зелена салат. Кока-Кола. И тя салатата се върти около зеления цвят. И тук заредили, не? Я снимай малко така. Обстановката. Да се види, че няма сняг. Марина, къдя е Марина? Марина дойде мимо, че се е дошла от Руси да се видят, но ти някъде тук е спрятава. Ей, камил! Ето това бито, ето това бито! Камил, тели! Ти да, там съм щастлив! Какво се гласи ти, бе? Няма да правиш филм. Е така, виж, така, така. Е така. Хоп. Фотогенетично. Трябва да си фотогенетично.